Днес ще ви разкажем историята на хип-хоп групата Fugees. Аз съм Насио, а вие сте с Black Station TV History. Ако искате да гледате и класации с любопитни факти за всички групи, може да ни подкрепите в Patreon. Освен това, с абонамента си там ще получавате различни привилегии, свързани с предаванията и събитията ни. Също така ще може да грабнете Black Station монетата, с която ще посещавате всичките ни събития до края на годината напълно безплатно. За първите няколко човека, които ни подкрепят, нашите партньори от ателие за татуировки Палитра ще подарят по една рекламна тениска, а скоро ще направим и томбола, в която нашите патрони ще могат да спечелят ваучер за татуировка на стойност 300 лева. Оставяме линк в описанието. Не забравяйте да се абонирате за нашия канал, защото така също помагате за развитието ни. Приятно гледане! Fugees е американска хип-хоп група, създадена в началото на 90-те години. Името им е съкръщение на думата бежанци или на английски Refugees. Групата се състои от Wyclef Jean, Лорен Хил и Прас Мишел. Жан и Мишел са хаитяни, а Лорен Хил е американка. Те често се считат за една от най-влиятелните алтернативни хип-хоп групи през 90-те години. През 93-та триото подписват договор с Ruff House и се разпространяват чрез Columbia Records. На следващата година групата издава дебютния си албум Bunted on Reality, който получава предимно благоприятни отзиви и включва underground хитовите ремикси Nappy Hits и Volcap. Вторият и последен студиен албум на групата е The Score от 96-та, който има търговски успех, достигайки първо място в американската класация Billboard 200 и става 7 пъти платинен в САЩ. Той получава всеобщо признание и се смята за един от най-великите хип-хоп албуми за всички времена. Албума включва хитовите сингли Killing Me Softly, Ready or Not и Fugees. През 97-ма групата се разпада временно и членовете се съсредоточават върху соловите си кариери. Те се събират отново през 2004-та и стартират турне в продължение на 2 години, преди официално да се разпаднат. През 2007-ма MTV ги класира за 9-та най-голяма хип-хоп група за всички времена. Боно от U2 ги нарича хип-хоп Beatles. През 2012-та BET ги поставя в списъка си с най-великите трио групи на хип-хопа, а по време на общата си кариера Fugees са спечелили 2 награди Грами и награда Брит. Лорен Хил и Прас се срещат за първи път в гимназията Колумбия в Мейпълвуд, Ню Джърси. Те двамата и общата им приятелка Марси Хариел създават музикално трио, наречено Time. Братовчедът на Прас Wyclef Jean се присъединява към триото, а Марси напуска групата малко след това през 90-та година. По това време групата се казвала The Rap Translators или Translator Crew и в нея са участвали също Джони Уайс на барабани, Тип Бейс на бас-китара и Леон като диджей. През 93-та, след няколко концерта и записани дема, групата подписва договор с Ruff House, а разпространяването им е чрез Columbia Records. По-късно името на триото е променено на Fugees. Малко след това групата сменя музикалната си посока и издава първото си хип-хоп LP Bunted on Reality през 94-та под ръководството на продуцента на Kool and the Gang Ronald Bello. Албумът съдържа синглите Buff Buff, Nappy Hits и Volcap. Не получава особено внимание, но грабва вниманието на мейнстрима по това време заради иновативното използване на семпли. Музикалните качества на първия албум са оценени благодарение на следващия, а именно The Score, който се превръща в един от най-големите хитове на 96-та и е един от най-продаваните хип-хоп албуми за всички времена. Fugees за пръв път привличат внимание със своите кавър версии на стари хитове като No Woman No Cry на Боб Марли и Kill Me Softly with His Song, която за първи път е записана от Лори Лейбърман през 71-а, а след това е преработена от Роберта Флак през 73-та. Тази песен е и най-големия хит на Fugees. Албума включва и кавър на Ready or Not Here I Come на The Delphonics, който кавър включва семпъл от песен на Ения, обаче без нейно разрешение. Това предизвиква съдебен иск, в резултат на който се сключва споразумение, при което Ения получава кредити и авторски отчисления за своя семпъл. Fugees винаги са били благодарни на Ения за нейното разбиране на ситуацията и също така и благодарят в обложката на албума. Групата печели 2 награди Грами през 97-ма с The Score за най-добър рап албум и Killing Me Softly за най-добро R&B вокално изпълнение от дует или група. През 97 година Fugees започват самостоятелни проекти. Лорен Хил стартира работа по нейния албум The Miseducation of Lauryn Hill.
Wyclef започва да продуцира за редица изпълнители, включително Kenny Buzz, Destiny's Child и Карос Сантана, и записва дебютния си албум Wyclef Jean Presents The Carnival. Прас, заедно с Майя и Old Dirty Bastard от Wu-Tang, за които също имаме епизод, който може да гледате ето тук, записват сингъла Ghetto Superstar за саундтрака към филма Bulworth. В началото на 1998 година Fugees отново се събират, за да заснемат музикален видеоклип към песента Just Happy to Be Me за изданието Елмо Пауза на улица Сезам, който албум печели грами. През 2004 се събират също и участват на концерт, включен във филма Дейв Шапелс Блок Парти, като на афиша са заедно с Kanye West, Mos Def, Джил Скот, Ерика Баду, The Roots, Big Daddy Kane, Джон Ледженд и други. Изпълнението им получава положителни отзиви и най-вече заради уникалното изпяване на Killing Me Softly от Лорен Хил. Fugees се появяват за първи път от почти 10 години по телевизията на музикалните награди на BET през 2005, откривайки шоуто с 12-минутно участие. С обявяването на нов албум, който тогава е в процес на разработване, песента Take It Easy е публикувана онлайн и в крайна сметка е пусната само като интернет сингъл. Тя достига 40-то място в Billboard R&B чарт, но получава лоши отзиви заради радикалното отклонение от типичното звучение на Fugees. През 2005 групата тръгва на европейско турне, което е първото им турне отново заедно от 1997 година. Свирят в над 10 държави, а турнето получава смесени отзиви. През 2006 се събират за безплатно шоу в Холивуд с билети раздадени на около 8000 фена от местните радиостанции. По-късно същия месец изтича нова песен, наречена Foxy, а няколко онлайн MP3 блога я наричат истинското завръщане на Fugees. След повторното турне обаче албумът, за който се твърди, че е в процес на работа, не излиза и е отложен за неопределено време, тъй като отношенията между членовете на групата очевидно се влошават. През 2007 година Прас заявява, че преди да работи отново с Лорен Хил и групата да се събере пак, ще има по-голям шанс да се види как Осама Бин Ладен и Джордж Буш пият лате в Старбъкс и обсъждат външната политика. Междувременно, скоро след това изказване, Wyclef също толкова откровен казва за британското музикално списание Blues and Soul, че първият проблем, който трябва да бъде разгледан, е, че Лорен Хил се нуждае от помощ. По негово лично мнение, тези шоута за събиране на Fugees не е трябвало да се правят, защото не били готови за това. Казва също, че първо трябва Лорен Хил да отиде на психиатър и че все пак вярва, че тя може да получи помощ, а след като оправи проблема си, се надява групата отново да се събере. Fugees превръщат звукозаписното си студио The Bulga Basement в транзитна къща за млади бежанци от Хаити, емигриращи в Съединените щати. След разделянето на групата, Wyclef Jean се основава и оглавява фондация Yele Хаити, която е организация с нестопанска цел, фокусирана върху спешна помощ, занятия, развитие на младежта и образованието, засаждане на дървета и земеделие в Хаити. Прас участва в документален филм за бездомността в Лос-Анджелис и остава откровен за политиката на Хаити. Лорен Хил продължава да записва и изпълнява социално осъзната музика и да се застъпва за овластяване на жените, особено в музикалната индустрия. Тя е вдъхновила множество световни артисти като Адел, Бийонсе, Кристина Агилера, Карди Би, Алиша Кейс и много други. Лорен Хил е приета за една от най-великите рап изпълнителки за всички времена. Ню Йорк Таймс я наричат най-популярната жена в хип-хопа. VH1 я класира като една от най-великите жени в музиката, а Billboard я определят като седмия най-голям рап изпълнител за всички времена. През цялата си кариера тя е спечелила множество отличия, включително 8 награди Грами, 5 награди на MTV Video Music Awards, 4 рекорда на Гинес и много други. Лорен Хил е обявявана често за расист, но в интервю през 1996 тя се защитава с думите: "Как мога да бъда расист? Моята музика е универсална. Аз вярвам в Бог, а ако вярвам в Бог, тогава трябва да обичам всички Божии творения." В днешни времена не можем да се насладим на нова музика от Fugees като група, но можем да видим Wyclef в редица филми и сериали, а също така той издава и доста успешни албуми. Прас, освен че също участва в много филми и по-рядко издава музика, през 2019 е обвинен в участие в престъпна конспирация, свързана с президентската кампания на Барак Обама. Това беше за Fugees. Ако искате да гледате и топ 10 факти, които може би не знаете за тях, абонирайте се в Patreon. Там ще имате достъп до всички класации до момента. До скоро и не забравяйте също да натиснете бутона Subscribe в нашия канал.